Кой ще има? Аз. Добре. Маргарита. Гаджета! Гаджета? Гаджета. На трендафил. Бран от моя клас. Гаджета? Еле от моя клас. Ива от нова класа. Гаджета? Бе, сега момчета. Павел. Павел. Врагове? Папалиндо. Врагове? Папуняка. Приятели? Операцията. Приятели? Брани. Врагове? BMW X5. Ще го имаш? Може да го имам. Добре. Ламборджини Венено. Ще го... сигурно няма. Сигурно ще го имаш? Добре. Москвич. Ще го имаш? Може да го имам, бе. В мотон. Че имах са? Мерцедес. Няма да го имаш. Добре, сега пари. 1 милион. Може да го 1 имаш. милиард. Безкрайност. Може да го имаш. Професия. Професионален тайкундист. Няма да станеш. Професионален боксер. Ще станеш. Павеле, ще имаме. Не, верно. Дай за таблета, дай таблета. Изеладието? Това е сега, където ще го дадем. Ще казва Павел и ще му строша главата. Здравейте! И това ми да я бере. Изтри го! Няма. Добре, ето. Павле, верно, ако не изтриш, ти го навръзаме. И ще направим деца. Готов ли си? Да. Не съм толкова гаджета! Може и аз. Да, чао, това е кулата.